Така какво става, хора, снимаме на Ковър Шифър, ние сме... Кай го тича? Аз не мога го произнасям. И цъкаме на Ковър Фишър. Това е първият ни клип. И аз паднах. И аз. Това е първият ни клип, затова не се стараем много. Ама хич не ме интересува, направо ми се пукна. Това е първият ни клип, моят канал ще бъде в описанието, защото той ще снима по-гавно в този канал, аз ще снимам много рядко. Моят канал ще бъде в описанието, ще бъде... И черпака ми ще бъде в описанието. Да, за черпака му ще бъде в описанието. Линк към моя Twitch канал, където всеки ден ще снимам лайв стрим от утре, ще бъде в описанието. Да. И да, това ще е в описанието, покажи ми скина. Много е отвратителен, да повръщай се, направо. Пише У, значи той ми струва. Покажи своя. Моя черен мангал. Ето го. Мангал. Мангал. Идвай в кабинката, за да почнем. Кабинката. Кабинката на нощ. Той ма накара да играя тази игра, аз си я мраза и да повръща ми се. Да не си ме слушал. Да не си ме слушал, ай сега. Хора, пишете в коментарите дали той си е виновен. Той си е виновен, мен не ме интересува, ама абсолютно не ме интересува. Къде? Намерих. На пинк. Розово. Той има две плъхчета на целия мап. Да. Само аз не съм. То ние не се виждаме. Аз виждам всички. Аз никой. Аз съм в теб и едно момиче. Ама аз нищо не виждам. Никой. Никой. Аз ще ти кажа когато си само ти. И само ти. Първи и жълто. Така. И след това на какво друго ще снимем, защото аз няма се гласа само на Ковър Шифър, на какво друго? Аз отде я знам. На СЦБ една игра. Добре, и след това на Kid PvP, дето сме Melon Boy. Нали така? Човек, можем да снимаме само до 15 минути. Що? Още нали не ни отговориха? Оле, да. Трябва да снимаме малко клипове, за да ни отговорят. Да. Можем само до 15 минути. Затова само на Ковър Шифър ще е този епизод. Добре. Само този епизод ще е на Ковър Шифър. Да. Иначе главно канала ще е твой. Да. Ти само ще правиш giveaway. Да, и такива неща. И информации, аз ще... Нали някоя нова игра ще снимам на нея. Аз ще снимам на Far Cry. Той ще снима на FIFA 14. На FIFA 15. Не сними на Far Cry. Аз не знам. Far Cry 4-ката. Не знам. Добре, снимаме и на Лига. Аз не играя Лига. И аз не играя, значи си ще помисля сега. Снимаме на Майнкрафт. О, да! Само! И снимаме на Джоуи да Пасиан. Ще снимаме... отделена. Ще снимаме как чупим блокчето. Да. Чупене на блокчето. Аз снимам и в Ендергода. Това мап е як. Какво да е як? Какво? Падна. Само аз ли съм? Не, и още двама. Ти още един сте. Окей. Ти си това, който... Ти си само. Яза! Айде сега ела на... И как се махна това? Ковър. Ела на мапа Ковър. Ма как да се махна? Как да се... Какво? Чакай. Падни. Не мога! Аз нямам блокчета, нямам нищо. Всичко тук е...
И... Хъп. Не, няма хъп. Леве. Има хъп, има хъп. Аз съм го написал с бъкви. На CS ли да идвам? Да. Идвам. Ела на арената Гарден. Не, тя не работи. И на какви други клипове? Ела на Форт. Арената Форт. Аз още не съм влезнал, ти ми говори за такива работи. Това е първият клип, писахме на всички в Skype, който иска да дойде да участва. Като гледам само един е дошъл. Ела на тая. Как като гледаш само един е дошъл? Ми ти един друг, който не е в това. Ма беше на спалн. А ти къде си само това мога да питам? Ето. Цъкни табелата. Не, аз не знам как. Аз съм нов. Какво не знаеш? Гледайте ми хака, за какво става въпрос. Не са дали имаш хак. Не, аз се правя, не ми ли чуеш мишката? Аз имам хазули, гледай. Ако някой го види, веднага го бамвайте от сървър. Тя е някой да пише. Виждаш ли Мики Лаура? Не. Някакъв ми пише да влезе. Някакъв ми пише да влезе, аз му викам не снимам. Бате пуна, ще ми вика на мен какво да правя. Ох, помогнете ми! Какво да ти помогне? О, Виж колко бавно се маха. да. Ние веднага паднахме. Яй! Ух, майко, много трудно са. Аз паднах. Така ли, бе? Пише, че още съм в игра, как? Мен ме телепортира. Пише, че още съм в игра. Вече нема. Аз съм на сиво. Добре, ти си най-силния. Да, знам. Печеля. Има още един стъп. Той падна. Добре, ела на друга арена. Ще падна, ай. Падам! Ела на... Цирцле. Офтали, бе, ай. Няма да ме смачкаш. Аз съм най-добрия, макар че не мога. Гледай ми килаурата. Гледай за какво става. Аз имам по-силно. Мога да чупи и блокове. Мога да бие и блоковете. Еми, добре. А човек, дали знаеш, че си като се скил аура, нали, има двама души да говорят от тебе и прави и така. Да. Опитва Бий си всички да... наред. Какво? Бий всички наред. Аз не съм скил аура. Знам. Ох, аз си върва като си ромах. Аз намерих. И аз намерих, ма си върва като... Аз съм с момичето. Аз не съм с никой. Аз съм самотен. Аз съм с момичето. Един падна. Стигнах. Омага, всички ли сме на едно? Момичето е тук, дай да го чумка. Бягай! Аз не съм вече. Падна ли? Не, аз пак съм тук, ма се преместих, защото имаше време. Намерих. Къде аз падам? Не падаш. Умрях, паднах. Не си. Още си тук. Къде съм? В арената. Не съм, аз умрях. На какъв блок? Такова, но пак не съм. Махай се от тук, нищо. Ей, тама. Всички сме се да забравим. Аз не съм тама, виж. Да пакче. Аз бях другата. Някакъв гърми. Същото. Аз съм на едно блокче. Ти искаш ли да дойда? Айди. Дойдох, аз дойдох. Ето. Васил Левски, скока му. Стигнах. Падаш, умираш, аз не съм с теб. Няма да падна. Падна. Момичето е самотно. Да, отивай.
Някакви мангали се идват. Момичето пак е самотно. Самотното момиче. Махна се мангала. И аз, бе. Защо се премести, бе? То зад нас имаше. Момичето пада! Чао! Чао, бай-бай, гудбай, май. Няма да ни липсваш. Аз съм си на него. И аз съм така. Аз съм издържал до 20 рунд. Ние двамата сме. Умираш. Какво? Магиосник. Аре, падай. Не съм падал. Да! Аз нямам блокове в себе си. Печеля. Към не. блок. И аз нямам блокови. Защо няма такова? Пиши хъб. Ей така. Не дам как се пише хъб. Вече отидох. Сега Games. Засилка и... Ръне! Защо просто не цъкнеш компаса? Много е трудно. Летова. Засилка и... Аз съм на кавър шифър вече. Аз съм на кавър шифър. Аз почти. Там съм. Ела насам. Ето го момичето пак. Ай, там, последно и ще спираме с клипа, защото стана дълъг. Много дълъг. Да. Мисля, че е повече от 15 минути. Ще оздрежи някаква част. Човек, ако качим 100 клипа, ще можем да снимаме повече от 15 минути. Добре, клип по 1 секунда и готово. Сети ли са? Не. Значи цъкаш само това запускане, спираш и ги качваш така. Колко време ще отнеме да ги качиш или да ги снимаш? 30 минутки. 100 секунди. Да. Човек някакъв жълт слайм с лилаво на ушите. Това е единия, бе, това е единия. Това е единият. Зелено. Оле, Човек, ти беше на зелено. оле, двамата сме. 3, де. Вече сме двама. Точно до мене. Човек, само двамата. Човек, защо да остана? Пак същото. Аз умрях. Добре. Аз ще скачам на 3. Чо! Паднах. Готово, аре. Добре. Човек, къде? Форт, ела на форт. Не, нали щяхме да свършваме. Добре, ела с мен, къде си? Ела тук до мене. Ти ще дойдеш. Добре. Така. И това ще е от нас. И... Чао. Готови сме. Окей, сега го преработвам.